Привет на всички, добре в моя канал за Готви Нинджа World Kitchen. Радвам се, че отново сме заедно. Месец юни е месец на европейското първенство, а аз всъщност го свързвам с две неща. Едното е бира, а другото е пържени картофи. Днес ще ви покажа как да се приготвите пържени картофи в домашни условия, без много усилия, без много продукти. Просто обелвайте картофите, накисвате ги малко във вода, ще ви покажа как да ги овкусите и за 10-15 минути получавате едни прекрасни пържени картофи. Преди малко аз приключих това видео, приятели. Ето, може да се насладите на една прекрасна порция пържени картофи. По ваша преценка, приятели, може да добавите и малко настъргано сирене отгоре върху тази порция прекрасни пържени картофи. Без да губим много време, да преминем към рецептата. Пържени картофи, и не просто пържени картофи, а най-вкусните пържени картофи. И едно малко напомня за всички от вас, които са нови за моя канал. Не забравяйте да си направите на subscribe към банката, която е него. И по този начин ще получавате известно това какво, как и кога се случва в моята кухня. И няма да изпускате нито едно от моите прекрасни и полезни видеа. За тази рецепта ще използвам 2,5 кг картофи, сол и мирин за мариноване. Който няма мирин, може да използва оризово вино. Пълен списък, както винаги, на всички продукти, които използвам за тази рецепта, ще намерите в описанието на това видео. Как да отворите описанието, отивате в десния ъгъл на вашия екран, има една стрелка, натискате, отваряме се едно падащо меню и там ще намерите всеки един от продуктите и срещу него точния гамаш, който аз съм използвал за тази рецепта. Измиваме картофите. Ставим ги на киснача вода и почвам да беля един по един картофите. Така обеления картоф връщам във водата и продължавам с белението останалите картофи. След като за около 5 минути съм белил картофите, изливам тази вода. Посолявам леко. Обърквам. Допълвам с вода. Аз нарязвам картофите по този начин, наполовина. И след това през средата на фили около половин пръст. Ето, забележете, братя. След това нарязвам на около половин пръст до един пръст дебелина. За мен това е перфектна дебелина на едни картофи. Казвам още веднъж, това за мен са перфектно нарязани картофи. Ако искате, пак казвам, може да ги нарежете по-тънки или по-дебели. И връщам обратно в купата. Така вече нарязаните картофи отсеждам от водата с сол, в която бяха накиснати. Така вече отседените картофи вземам част от тях, слагам в по-малка купа. Посолявам. И добавям от мирина. Разбърквам. Така овкусените картофи оставям за 10-15 минути и след това вече мога да ги изпържа. По този начин те ще бъдат овкусени и от солта, и от мирина, и тяхния вкус ще бъде един много по-приятен и съответно ще бъдат по-хрупкави отвън. Към така овкусените картофи с мирин и сол аз ще добавя и малко олио, за да избегна каквото и да било слепване на картофите. Разклащам и е време за пържене. Време да преминем към пържене, след като картофите са мариновали. Пускам котлона на средна сила. Аз ще използвам и такава тенджера, в която ще налея литър олио. Причината, поради която аз използвам такава тенджера, е да избегна пръскането навсякъде, защото когато пържим в тиган, навсякъде ще бъде омазан в мазнина. По този начин няма да пръска толкова много. И изчаквам мазната хубаво така да загрее, да се чуе един приятен свърчащ звук и може да премине към пържене. След като олиото е загряло, слагам и картофите, които ще спекат на котлон. След 10-15 минути, време е да изваря картофите, перфектни са. Това е една прекрасна чиния картофи, приятели. След секунди ще ви покажа трик със следващия картофи как да станат и още по-хрупкави.
За още по-хрупкав ефект ще извадя картофите, които са в тази тенджера. Оставям ги да се отсидя хубаво върху една домакинска хартия. Изключвам котлона и оставям така картофите да се отсидят върху домакинска хартия за около 2-3 минути. Пускам отново котлона за грея. След няколко минути олиото е загряло, връщам обратно картофите. Дори след минута-две картофите са готови, виждате какъв хубав приятен цвят се добиха. Спирам котлона и ги махам. Перфектно! Това е една прекрасна чиния двойно изпържени хрупкави картофи. Пускам и нища за загрява. Функция, на която аз ще ги правя този път, е Air Fry. 200 градуса. Пускам за около половин час. Затварям капака. И оставям уреда да дигне температура за около минута-две. Слагам картофите в Air Fryer. 200 градуса за около 30 минути. След около 10 минути проверявам картофите във фраера, изваждам кошницата, разклащаме така, да мога да си изпържат и от другата страна. Затварям капака нинджата и оставям картофите да се изпържат до златисто за около още 2-3 минути. Може да забележите, приятели, след около 12 минути картофите в Airfryer са готови, перфектни поне за мен. Изваждам ги, оставям ги върху чиния с домакинска хартия, за да се отсидят леко. След това ще им се насоля. Забележете цвят, вкус, уникално. Нека да преминем към дегустация. Най-приятният момент на готвене, пресесвам две порции картофи. В тази купа имам картофи от Airfryer, Ninja, а в тази купа картофи, които са направени в тенджера. Казвам, по-добре и по-рационално е да се направят картофите в тенджера, отколкото в тиган, защото в тиган ще имате разпръснато олио навсякъде, може да се опръскате и тканата. Когато ги направите в тенджера, избягвай този момент от пръски олио навсякъде по вашата печка. И съответно съм си приготвил две пухонерки с майонеза. Едната майонеза е стандартна, нормална майонеза. А в другата съм добавил една чайна ложица горчица и малко черен пяр. Време е да опитам тези картофи. Първо тези, от които са от нинджата. Приятни, хрупкави картофи отвън, меки, сочни отвътре. Време е да опитам и другата порция картофи. Хрупкави, сочни, много приятни. И двата вида картофи и в Ninja, и в Tigan или в Tanger, както аз ви показах, са уникални. Опитайте тези картофи, приятели, няма да съжалявате. Това беше от мен, приятели, едно видео на тема перфектните пържени картофи в домашни условия, картофи, които може да направите и в Air Fryer, картофи, които може да направите и на котлон. Вие сами избирате дали искате да ги направите на Tigan или в Tanger, както аз ви показах. Ето още веднъж да се насладим на тази порция прекрасни пържени картофи. Надявам се да ви е харесало това видео, приятели, надявам се да ви е било полезно. Ако е така, палец нагоре, коментирайте, споделяйте с приятели. Ако сте нови за моя канал, не забравяйте да натиснете бутона subscribe. Ако изпробвате моята рецепта, ще радвам да оставите коментар в описанието на това видео. Чао, нови следващи приятели, за мен беше чест да бъдем заедно. Ще се видим в следващото видео и както винаги казвам, най-хубавото ти е първо предстои. Чао, нови срещи!